Здравейте, по-здрава нация! Искам да направя едно бързо ревю на новият продукт на Naturalico Boost Up. Това е един брутален бустер. Не за друго, а преди това имаха бустерче, което си беше много приятно, много лежерничко. Това вече е хардкор мадафака. Наистина хардкор мадафака. Това си купувам втора опаковка от него. За хора, които обичат силните усещания, обичат бруталното напомпване и да имат неизчерпаема енергия, силно, силно им го препоръчвам. Разбира се, за тия, които са по-чувствителни, да почнат с половин доза, даже може би една трета, за да видят как ще им подейства. Но за всички останали, които наистина искат да подобрят постиженията в залата си от към издържливост, сила и да имат по-добро напомпване в фитнес тренировките, горещо го препоръчвам. Успях да го изпробвам и в друг тип тренировка. Това всъщност е първата доза, която опитах, в която просто ме хвана неподготвен за усещането, което ми даде. Беше в спортния лагер, наскоро ходих 3-дневен спортен лагер. В последния ден имаме 3-разова тренировка. Действието се развива в третата тренировка за деня. Тогава взимам първата доза от този бустер. И общо взето точно тогава, когато трябва да си най-умрял, вече трета тренировка за деня. Всички са капнали от умора. Като свърши тренировката, общо взето си мислих, че до сега само сме загрявали. Наистина много силно усещане. Само една предпоръка мога да ви направя за използването. Повечето хора са свикнали да ползват такива бустери и да ги пият 20-30 минути преди тренировка. Няколко пъти направих тая грешка и още преди да стигна до залата ме хваща. Почвам да усещам иглички от феталанина по тялото си. Започвам да ми се ускорява пулса. Така че идеалното време за прием на този бустер, поне лично за мене, по мой опит, тъй като вече изпих цяла кутия, мога да ви гарантирам, че поне за мене това е оптималното, вие ще прецените за себе си, е по време на загрявката. Предварително си разтварям една доза в малко шишенце и по време на загряването ми, примерно на пътека или там, където загрявате вие, дори 5-10 минути след като съм почнал да загрявам, чак тогава изпивам тая доза бустер. И тогава общо взето ме хваща перфектно, за да може пика да е по време на същината на тренировката, а не преди това. Това исках да ви кажа. Другото го знаете, сайта е nitrotiger.com, най-добрият сайт за добавки в страната. Освен това знаете и кода, който е за отстъпка на всичките продукти на Naturalico, то е доктора 30. Ще оставя телефончето по-горе, тъй като самия код в момента не работи на сайта, но като се обадите, любезните хора от nitrotiger.com ще ви дадат 30% отстъпка на този невероятен бустер и който е друг невероятен продукт на Naturalico. А скоро ще ви запиша и филмче с останалите продукти, които ползвам и как протича в момента денят ми с хранене и така нататък, тъй като знаете, вече от 4 години не се занимавам с бодибилдинг. Тренирам, естествено, не спирам да тренирам всеки ден, тренировките са много по-различни, но за това ще ви обясня по-късно. Това е бустера, пичове, няма друг такъв. Boost Up, nitrotiger.com. До скоро и по-здрави!